Убедителна представа за убедителна победа и много добро представяне за чешката четворка, които се осигуриха директно финала. Следващите те бяха последвани от представителите на Украйна и на трета позиция се класирах португалската четворка. Нека да припомним, че само първата лодка тук се класира за финала. От второ до седмо място се класира да отива на полуфинал. So, first place